Здравейте хора, аз съм Реселър God и днес ще говорим за моят първи опит с поръчване от PandaBuy и като цяло с реселване. Да започваме. Моят първи път беше преди около година и половина. Не знаех как да започна, не знаех какво да правя. И бум, реселването се появи. Чуденето беше около седмица и половина. Дали ще ме измамят, дали ще си загубя парите и дали като цяло това си струва да се прави. Струва си да се пробва. Ако не стане, пробвайте пак и пак. Ще стане. Първата ми поръчка беше от AirPods 9 на брой. И ето тук ще видите снимка на AirPods-ките. След като поръчах тези 9 AirPods, чаках наистина много дълго време, но това беше заради евтината доставка, която избягах, защото тогава нямах повече пари налични. Чакането наистина ме биваше адски много. Чаках около 20 дена да ми дадат AirPods-ките, плюс седмица и половина, докато Селъра ги прати в PandaBuy Warehouse и стоят още там няколко дена. Но най-накрая те дойдоха и ги продадох в рамките на 2 седмици и половина. Естествено с малко проблеми в началото. Първите 2 дена много се отчаях, нямах никакви гледания на постовете във Facebook маркетинг и в другите приложения за продаване. Но гледах няколко клипа, питах един много близък мой приятел и той ми каза каква е тайната. И тогава почнах да виждам невиждани резултати. Нека да кажем така, купих 9 броя AirPods Pro 2 за 300 лева с доставка 90 лева, общо 400 лева. И тези 390 лева нас направих 2385 лева профит. Звучи ви нереално като първо съм. Естествено, аз също не си повярвах първоначално, но резултатите и парите си казват своето. Затова не ще ви кажа 5 първи стъпки, които първо трябва да направите при покупка от PandaBuy. Номер 1. Целта на реселването е да вземете продукт, който е 1 към 1 с оригиналния и да го продадете за профит. Това ще стане като си намерите изключително добър и точен вендор селър. Ако сте нов и искате да започнете реселване, но не знаете как да си намерите вендори и като цяло къде да започнете, долу в описанието ще има линк към моя Telegram група и също така ще си ставя Инстаграма. Пишете ми налично, ще ви кажа кое как се прави. Ако искате да получите номерата на моите лични вендори, на които съм лоялен клиент от година и половина, след като си намерите вендора, пишете му да видите каталога, харесват ви цените и намерите вашия продукт, го поръчвате. Поръчването е малко по-трудна част, когато ви за първи път наистина е притеснително, но ще направя отделно видео за това. Чакането, както казах по-рано във видеото, е убиващо. Нямаш търпение да даже се притесняваш дали изобщо ще дойдат, но повярвайте, ще дойдат, само трябва малко време и търпение. След като ми дадоха AirPods-ките при първата ми покупка, си отдъхнах. Край, това беше. Така се почувствах аз, отдъхнал. Като дойдоха AirPods-ките, закарах ги вкъщи, отворих ги, преброих ги дали са точен брой, естествено, и ги гледам аз и си викам, какво направих аз, какво започнах аз. И така си го повторях още ден, дали ще си загубя парите, дали това е загуба на време и всякакви такива глупости. Първата ми продажба беше най-хубава. Срещнах се с човека близо до моята локация. Дадохме AirPods-ките, той ги разгледа, той ми даде парите. Това чувство, което изпитах, когато той ми даде парите и бях на около 200 лева профит само от 1/9 част от продуктите, които аз бях купил. Това чувство беше едно от най-хубавите за тогава. Още на втория ден продавах още 2 продукта. Така през ден, през 2, всеки ден продавах и правих много голям профит. И накрая ми свършиха продуктите, които да продам. Моят личен съвет е, когато продадете всички тези продукти и направите пари, не си харчете парите за скъпи дрехи, за скъпи парфюми и за всякакви тъпи глупости. Спестете ги и поръчайте повече продукти, за да направите още повече пари. Няма смисъл да си харчате честно изкараните пари за глупости, за които даже след година-две даже няма да ви пука. Купете още повече продукти, купете по-скъпи продукти и ги продавайте за още повече профит. И хора, това беше историята за старта на моето реселване. Както казах, в описанието ще оставя линк към Telegram група и към моя Instagram. Ако искате да започнете, пишете ми налично. Аз ще ви помогна с каквото мога. Очаквайте още 2 видеа скоро. Как да направим своята първа поръчка в PandaBuy и как и къде да продаваме продуктите, които сме поръчали. Това беше от мен, аз бях Реселър God и ще се видим следващия път. Чао, чао!